Сега ще ви спея така да е само думите на нас. Атанас Колев. Всеки ден си пожелавам така да е. Да съм жив и здрав и да съм с две и от това по-добре. Няма на къде. Всички сме тук, нека ни е зле. Прегумни така, винаги е чил. Винаги на шек, винаги сам бил. Винаги добре. Бил не бил. Гръм на Макси, блак си откачил. Аз не мисля пак хилен дължи. Яко ми звучи, да, яко се пили. Легайте са охили бе, дай, се ни дай, се не спира, да. Не съжалявай, всичко зареши и проблемите забравяй, да го живяй, и аз осъзнай, ясно осъждай, ще изпълнявай. Да, не, нямам да греш, стига ми се какво ще чудиш. Дай ти си, имаш нужда, дай ти си, да забравиш всичко, да се радвиш, какво да става, съм перфект, каквото такова, брат, фет да е, мисарго, ние сме добре, е така да е, най-добре. Най-добре. Живея секундата напираме. Кайве, добре. С тебе не. Да, не имам нищо, да си мисля, да забравиш всичко. Да се развиш, какво да става, съм перфект, каквото такова, брат, фет да е. Мисарго, ние сме добре, е така да е, сме най-зле. Сега ще спее последното. Уднича.